Ти ли извърши тези престъпления спрямо тези момичета? Да, това е вярно, истина е. Ще чуете част от последния разказ пред следовател на един от най-известните серийни убийци в САЩ, използващ едновременно чар, интелигентност и хладнокръвие, отговарящ за убийствата на над 30 млади жени в няколко щата на Америка. Няма да се преструвам, че е нещо, което съм приел или съм в контрол над него, защото не съм. Това е момент по момент. Понякога се чувствам много спокоен, а друг път изобщо не... Разбираш ли ме? В момента мисля да използвам минутите и часовете, които ми остават, възможно най-плодотворно. И да видим какво ще стане. Така че сега се чувствам спокоен до голяма степен, защото съм тук с теб. Осъзнаваш ли какво извършваш? Това е въпросът на часа и такъв, по който работят хора, по-умни от мен от години. И аз също се опитвам да разбера, ще ми стигне ли времето да го обясня всичко. Не знам, мисля, че разбирам какво се случи с мен. До степента, в която виждам как определени чувства и идеи се развиха в мен, до точката, в която започнах да ги проявявам някои много насилствени и разрушителни чувства. Къде започна? Как се стигна до този момент? Искам хората да разберат това. Не бях някой, който виси по баровете или някакъв странник. Бях нормален човек. Имах приятели, водех нормален живот. С изключение на тази една малка, но много мощна и разрушителна част, която държах в тайна и никой не знаеше за нея. Съжаляваш ли за това, което си извършил? Да се събудя сутринта и да осъзная какво съм направил. С ясен ум, с морални и етични чувства все още съдържащи се в мен, беше абсолютно ужасяващо. Ужасяващо, че съм способен на такова нещо. Тед Бънди замълча завинаги на 24 януари 1989 година, но думите му остават като предупреждение или като отражение на най-тъмната страна в човешката природа.